Hello guys, today we're in Spain and I'm gonna make a video in this place. And така, тук отзади, ето вижте така, ето така, ето Сграда снимай. ето така е, ето И тъс. така. Ето си, ето тук. Here are all the people and we are walking to the ocean. Is that right? We're walking in the ocean, yes? Ocean, what do you mean? In the ocean. Аз не снимам. Ама не го държи в ръка, прибери го. Аз не снимам ти, аз снимам пътя сега, ето. Ама вас не трябва да ви фащам, трябва да отидете. Трябва да отидете. Вие отидете назад и аз. Ето и тук. Мамо, малко се дръпни, защото... Чакай. Чакай. Ето. Por ahí, Cari. Чакай да правя голямо, ето така. Ето, ето така. Бабо, дръпни се, ма. Аз искам и там да покажа. Бабо, елате насам малко. Иди напред, иди. Ето. Надолу снимай хората, дето са. То свърши.